Така, Диан Дяков, BFSL. BSFL. Така. Как ще коментирате изминалата среща? Изминалата среща мина и ни беше много приятно, защото проведахме, на матча беше нас и накрая се отпуснахме и обърнаха с 4-2. Водихме 2-0 и напиха с 4-2. Изобщо ни беше хубаво, аз се чувствам много зле в момента. Грешките какви бяха? Индивидуални или на отбора в този случай? Няма нито индивидуални, нито отборни грешки. Съдба, карма, шанс, както искате го наречете, това е положението. Как измина вашата подготовка за сезона? Тежко беше, значи много тежка подготовка бяхме за сезона. Сватби, тържества, пътешествия, жестоко просто. Много трудно беше, вратаря не му личи. По физиономията виждате играчите са в добра физическа форма, особено последната сватба в Карнобат. Силна подготовка изкарахме, да. Имахме лагери в Карнобат и в Айтос, минахме през Зоологическата градина и така нататък, да. Да очакваме ли нови попълнения във вашия отбор? Да, очаквайте нови попълнения. Сега преговаряме с Барбуков и Пената, само че на Барбуков има много условия, той иска собствена стая където да живее, това ще го решим в последствие. Добре, успех на отбора. Мерси, на вас успех.